Здравейте, приятели! Сега познайте коя игра играем. Да, Clash of Clans. И да, ето, в предишния епизод гледахме това и да, вече е апгрейднато. След апгрейда, ето, това ни отключи, да, той отключи ето тази камена кула и този магиосник, който се стои горе на кулата, и когато някой влезе в това кръгото, нали, го виждате, когато навлезете в кръгото, той почва да стреля с огнени кълба, да. И да, тук апгрейдваме едно нещо, да, тук събират вече 100, защото ето тук са вече тук, нали, направихме още едно такова, тук го апгрейднахме и да, тук там сме апгрейднали. А ще видите защо има толкова малко еликсир и други такива, ще ви кажа, защото да, аз поиграх малко извън клипа и сега започвам клипа и да, започваме добре, мисля, че да, събрах ги и да, така. Да, също отключи още едно такова и две такива, да. Сега, значи, ако се чуете какво е това, да, това е нещо като за апгрейдване на герои. Например, ето този скелет иска един ден, за да се апгрейдне, нали, да има повече демидж, да има повече животи, да може понякога да се прави повече минути или секунди, и може да има да струва повече еликсир, да. Така че сега да видим след този апгрейд, след следващия, да го кажем така, да видим какво ще ни даде. Значи, ще ни даде ето това, което не знам как се казва, нова бомба, още едно такова да изкарваме такова еликсир, още едно от мините, още 25 стени, още един магиосник на кула, още едно такова, дето изстрелва фойерверки, още един топ, които са всъщност много добра идея, и това са капани, които, нали, когато стъпиш върху тях, те те изстрелват нагоре и да, ти падаш или някъде в гората, или някъде във водата. И да, както виждате, тук вече имаме сребърно, защото играхме си и побеждавахме, и да, тук имаме война, както виждате, аз съм от този клан с огънчето. Да, мисля, че след 20 часа и 34 минути ще започне войната, защото още всъщност не знам как да нападам. Както виждате, би трябвало, гледал съм на клипчета, би трябвало да казва атак, да мога да го атакна. Да, но много са напред хората. Ето, вижте това. Вижте го този. Всъщност той не е толкова. Мисля, че не знам, нещата вървят отзад напред. Мисля, че този е най-слабия, този е по-силен, този е по-силен от деветия, този по-силен и по-силен и най-силен. Нали? Така, ето, както виждате, този е най-силен, да. Значи разбрахме, ето, тук е апгрейд, също и тук. Да, сме много слаби да нападаме тези хора. Да, той става да го нападнем, и само че не знам дали ще спечелим. Няма значение.
Да, това е възможно да го нападнем и се някога. Да, и това е възможно да го нападнем. Да, и разбира се, той задължително ще го нападнем. Само дето не знам дали нещо от тук ще излезе. Аха, значи нищо няма да излезе от тук. Добре. Сега ще проверим и за всеки случай и този, нали, като предпазна мерка, значи и този няма такова. Грешка. И той няма да е. И този сигурно няма да има. Да, няма да има и той. Някакви войни. Вижте, когато има тук хора, ето тук хора, когато има, те излизат като ти да падат, нали, кралството, те излизат от това и да, и нали, както излизат и почват да унищожават нали, враговете, които искат да ти нападнат твоето царство. Ето тук има ли нещо? Не. Тук не знам дали ще има. Не. Да. Ето. Той много гаден звук издава. Ето, той искам да си купя. Ето, нали, тук се правят еликсири. Да, ето го Барбериан Кинг. Да. Тази дали има кралицата с арбалета? Още не. Добре. Така. Вау, едната мина матч беше. О, да, ето вижте. Това е такова нещо като балоните, сам че когато ти нападат твоята база, то нали, се появява едно скелетче и хвърля балони по тези, които те нападат. Да. Така. Ето този има ли грешно такова. Само да го видя къде го е сложил той. Не знам къде го е сложил той. Значи, може би няма клан. Не може. Да, ето тук. Тук, как виждате, тук, когато Барберия Кинга да се бие и трябва му почивка, тук ляга да спи и да, така. Да, те се гледват в такива. Да, този е много по-напред от нас и той няма такава кралица, защото те са много силни. О, да, ако сте гледали ето на те, ако сте играли и се много задобрели, да, ето те са, да, имат кръв, имат, да, имат нещо, някакъв демидж да бият, само че струват в повечко и малко са безполезни срещу, как се казваха, пека, да, пеката. Те са много силни. Да, ето той, не знам какво прави. Сега разбрах. То такова гълта въздух и изстрелва въздуха, нали, към противника, така и го отдалечава от себе си, а и също прави демидж, ама е малко тъй по-зле. Да, продължаваме. Да, това е на противника, а това са нашите. Ето тук, ето този, не знам, да видим. Да, той е незадобрял. Да. Трябва да задобрява по-добре. И ето да видим нашия, главния как се справя. Вау! Той има и Барбериан Кинг, има и тази кралица, както не знам как се казва.
знам как се казва. Левел първи, Арея Кинга, левел 8 и да. Има още един герой, който не го е спечелил. Той е най-силен, ама струва най-много. Всъщност от обикновения еликсир. Странно. Защо? Да, те когато се бият, може да ги натиснете преди да са умрели. Да ги натиснете и Барберия Кинга, когато го натиснете, той сякаш вика нали, той сякаш вика същите като него, само че по-малки. Нали, ето тези вика, да. Ето тези вика. Тези вика, да. Също тая, която с арбалета, същото го прави, само че с стрелци, нали, с такива стрелци, само че на коли, ами, нали, ходят след нея и така стрелят с той. И също да ви кажа една тактика. Ако имате хилари, т.е. ето те са нещо като ангели и съживяват съотборниците ви, т.е. армията ви съживява. Значи трябва да... Това е умна тактика, ама е малко тегава понякога, да го кажете. Например, ако искате да спечелите, обикновено аз ще го направя в някой мой клип, когато я спечеля. Ако изобщо правя клип, когато я спечеля, ще сложа с арбалетата и ще изсера 5 хилара зад нея и какво става. Да, и съжалявам, че използвам такива обидни думи, но ще трябва вече да спирам клипа. Съжалявам, че го направих толкова късно. Както виждате, ето това М на английски 12 минути и 42 секунди. Това ми позволява само 15 до 15 минути да снимам. И за това трябва да си кажем Богом и благодаря за вниманието и да използвате тази техника, да сложите тази с арбалета и да изсерете 5 хилара зад нея. Скоро!